Здравейте и добре дошли в първото видео, което реших да направя, а именно за нови придобивки. Започваме първо с две блузки, две тениски, които са малко по-големи от това, което малкия носи. Но реших да взема по-големи за другото лято. И двете блузки са от магазин за втора употреба и бяха по 6 лева. Размера им е 104-110. Следващите три блузки са ето тези тениски. Пак от магазин за втора употреба. Аз на малкия му пазарувам оттам. Не ми е проблем. Я да видя на H&M 98-104. По принцип ще му станат сега, но ще ги носи до година. Съм ги отделила. Следващото отново от магазин за втора употреба. Ето това горнище. На тази марка Хумел. Не съм сигурна. Размера му е 104. Няма абсолютно никакви забележки. Буквално си е като ново. Следващото нещо е от Синсей, от намаленията. Ватирано е отвътре. Размера му е 98 и е на цена от 1,90. Не знам от колко намалено. Следващото нещо, което не е намалено, са две клинчета. Тъй като той е по-дребничък и по-слаб, съм взела малко по-големи и като цяло предпочитам да му слагам клинчета. Така както казах, те не са намалени и са на 11,90. Следващите две панталончета, които отново са от намалението, пак са леко ватирани, са 98 размер. И двете бяха за супер цената от 1,90 за двете. Следващото в размер 104 за до година. Я да видя. Оле, аз съм взела 100. Интересно. Добре. И аз се чудих защо толкова голяма изглежда. На етикета пише 98 размер. А на тениската е 110, което означава, че той скоро няма да я носи. Но нищо, беше 1,90. Следващото нещо е едно панталонче. Панталона е ватиран. Размер 104, 2,90. Съвсем обикновено. Следващото е един свичър, да го сложа да се види хубаво, който също отвътре е ватиран. Цената му беше 2,90. Така, следващата пратка от Синсей. Започваме, това е вече поръчка от сайта. Едно комплектче с мечета, 98 размер, блузка и клинче. Честно казано, цени не помня. Така, следващото. Комплект с Мики Маус, 104 размер. Да. Той е леко ватиран, съвсем обикновено, изчистено комплектче с ластик на крачолите. Супер! Следващото вече е за до година, докато цяло всички неща, които са 104 размер, ще са за до година. Една пижамка с неговия любим Макуин. Просто видим ли дрехи с Макуин, се вземат задължително. Така, следват три плотничета. Отново с Макуин. Ето ги, съвсем обикновени. На мен лично това шаренето най-ми харесва. Още една тениска с Макуин. Пак 104 размер. Следващото е едно комплектче с мечета, 98. Значи на това малко не ми харесва материята, но ще се носи. Следващото много харесвам, но пак е ватирано и няма да е много подходящо за детската градина, тъй като там е много топло.
Ето го с Марвел, с тия герои. Но ще се го носи на друго място. И последното нещо, даже не съм махнала етикета още, е това водоустойчиво яке с Мики Маус. Взе го да има едно такова, за да може, ако случайно вали, баща му го изкара до колата, докато го закара до градина, да не се намокри. Така, минаваме нататък. Един комплект, поръчан от Trendyol на марката De Facto. Беше нещо от рода на 7-8 лева. Трябваше ни за градината, като цяло ми трябват комплекти и клинчета, предимно долници. Блузи има. Това е комплекта. Хубав е, не е ватиран. Така, следващото нещо, което много си харесах, е ето тази риска от Waikiki. Вече купувам за другата година, за другото лято и вземам размер по-голям. Като тази е 3-4 години и беше намалена на 7 лева. Следващото нещо са два еднакви, абсолютно еднакви панталона, просто в различни размери. По-малкия и по-големия. Като по-малкия ще е за сега, по-големия за до година. Струва 5 лева. Намалени са на 5 лева. Следващото е ето този сим панталон. Анцунг. За 2-3 годишно, пак на 5 лева. Съвсем обикновен, с ластик на крачолите. Аз предпочитам такива обикновени, за да мога да комбинирам нагоре с други неща, дори с шарени дрехи. Така, следва една пижама. Беше много намалена. Това е долнището и горнището. Пак за по-голямо. 3-4 години. Беше намалена на 6 лева двете части, което е супер. Минаваме към Пепко. Така, намалено горнище на спортната им серия на 7 лева. Вътре е ватирано. Тези спортната им серия конкретно обожавам. Изключително меки са. Просто супер са. И тази цена. Следващото нещо е един комплект от сегашната им колекция. С динозаврите мисля, че беше, като долнището ще се наложи тук отстрани да го свия, защото ще му е широко на кръста 100%. Иначе си неговия размер 8 лева. Две тениски за до година. Тя ги взех първо, защото са на коли. Всичко, що е коли, много върви при нас. И цената на двете от 7 лева бяха намалени на 2,70. Следващото нещо са едни къси панталони плажни. Много години. На 2,50 намалени от 5,50 за до година. Още малко неща останаха. Един панталон на 3,30 намален от 8 лева. Размер 104, ватиран. Както казах, имаме доста блузи с тези герои и мога да се го комбинирам с тях. Така, два панталона от Пепко, 8 лева двата, не са намалени, те са от сегашната им колекция. И последното, което ние го имаме от миналата година, е този панталон ватиран. Миналата година бяха пуснали такава колекция, различни цветове. Ние имаме зелените и към края на зимата взехме и синия. И сега като видях този колко е намален, реших пак да взема от синия, да има. Той си е доста ватиран, доста дебел и беше намален от 5 лева на 2 лева. 2 лева общо взето нищо не е.